Знаете ли, че тъмната психология е навсякъде около нас? Тези 5 факта ще ви помогнат да разберете как манипулацията и контрола работят в нашия живот и как да се предпазите. Първо, тъмната психология често е невидима. Манипулаторите обикновено използват фини тактики като внушения и емоционално влияние, за да ви накарат да действате според техните желания, без дори да осъзнавате. Второ, газлайтингът е една от най-честите техники. Това е метод, при който човек ви кара да се съмнявате в собствените си спомени и възприятия, за да поеме контрол над вас. Когато се съмнявате в себе си, сте по-лесно манипулируеми. Трето, нарцисистите използват любовно бомбардиране, за да привлекат вниманието ви и да създадат фалшиво усещане за близост. След като сте емоционално ангажирани, те могат лесно да ви контролират. Четвърто, вменяването на вина е мощен инструмент за контрол. Манипулаторите ви карат да се чувствате отговорни за тяхното щастие, за да получат това, което искат от вас. И накрая, самочувствието е вашата най-добра защита. Когато вярвате в себе си и поставяте граници, ставате по-трудни за манипулиране. Ако искате да научите повече за тъмната психология и как да се защитите, оставете коментари и споделете своя опит. И не забравяйте да последвате за още съвети как да разпознавате и се защитавате от манипулация.